Скъпи брати и сестри, в началото на Страстната седмица сме. И на Велики понеделник ще насочим нашето внимание към страдащия Господен слуга, както пророк Исаия го описва в 42-та глава от 1-я до 5-я стих. Нека да прочетем тези няколко стиха. Ето моя слуга, когото подкрепям. Мой избранник, в когото благоволи душата ми. Положих духа си на него, той ще постави правосъдие за народите. Няма да извика, нито ще издигне високо гласа си, нито ще направи да се чуе навън. Причупена тръстика няма да отрежа и замъждял фитил няма да угаси. Ще постави правосъдие според истината. Няма да отслабне, нито ще се съкруши, докато установи правосъдие на земята, и островите ще очакват неговото получение. Така казва Бог, Господ, който е направил небето и го е разпрострял, който е разтвал земята с произведенията й, който дава дихание на народа, който е на нея и дух на онези, които ходят по нея. Старозаветните пророчества за Христос са многобройни. Особено, що се отнася до болките и страданията, които той преживява по време на последните си дни на земята. Не е тайна за никого от нас, че един от пророците, който е писал най-много за него, е Исаия. Той е, който обръща най-голямо внимание на образа на Христос като слуга Божий, който ще пострада за Божия народ. Идеята за страдащия Господен слуга все още обягва на ортодоксалните евреи. Когато двата образа на Месия и на страдащия Господен слуга са свързани и представени на един евреин, той не е в състояние да ги приеме. Отделени сами по себе си, те имат смисъл за него, но заедно те губят каквото и да било значение, защото са оксиморон. Месия ще дойде и ще освободи народа си. Той ще бъде политическия освободител, който Божия народ толкова купнее да приеме. Той ще освободи Израил за последен път и ще му даде свободата, за която купнее, но и управителната власт. Ето тук се къса нишката за тях, която свързва двата образа. Идеята за страдащ Месия е абсурдна. Невъзможна. Да, тя е парадоксална. Апостол Павел е прав, когато казва, че техните умове са заслепени, защото и до днес, когато четат Стария Завет, същото покривало остава, защото то се сваля само чрез Христос. А и до днес, при прочитането на Моисей, покривало лежи на сърцето им. Но когато Израил се обърне към Господа, покривалото ще бъде снето. Христос Исус е онзи Божи слуга, в когото Бог благоволява. Той е самия въплатен Господ, онзи, който пречупена тръстика няма да отреже. Нито пък ще угаси огъня там, където има и най-малката възможност той да се разгори. Той е онзи нежен Господен слуга, който ще донесе освобождение на пленниците и простор на огнетените. Той е онзи цар, който дойде да установи не земно царство, а царство в сърцата на своите последователи. Царство в сърцата на всички нас. Амин. Нека да изпеем една песен «Остави дом в небеса». Тя е изключително добре кореспондира с идеята за страдащия Господен слуга.
в небеса и в бедна ясла се роди, на всички стана слуга и нов живот ни подари. Ти си наш Бог, слуга и цар, на всички нас се ти откри. Този живот, който ти ни подари, нека за те да бъде дар. И колко сълзи проля, скръпта раздра сърцето ти, но волята на Отца избра и взе товара ми. Ти си наш Бог, слуга и цар, на всички нас се ти откри. Този живот, който ти ни подари, нека за те да бъде дар. Виж раните как горят, на свята жертва бе Творецът на цели свят, е прикован, умира сам. Ти си наш Бог, слуга и цар, на всички нас се ти откри. Този живот, който ти ни подари, нека за теб да бъде дар. Този живот, който ти ни подари, нека за теб да бъде Нека Господ така да настрои сърцата ни, така да ги успокои и да ни даде тази благодат, че да очакваме с трепет всяко едно богослужение през тази седмица в местните ни църкви. Нека да очакваме Неговото славно възкресение, но да не забравяме, че Господ Исус премина през всички трудности, през някои от които дори ние никога няма да преминем. Той бе отхвърлен, бит, поруган, бе предаден, продаден дори за 30 сребърника, но бе показана и огромната чест от хората да бъде погребан заедно с богатия. И в крайна сметка Господ да му даде живот, който той дарява на другите. Христос е първият плод на възкресението, но преди да стигнем до там, преди да празнуваме Неговото славно възкресение, славното тържество на живота над смъртта, трябва да подготвим себе си и да преминем през всичко, през което премина Той. Така че ви приканвам в тази седмица на Христовите страдания, през тази страстна седмица, да успокоим себе си и да приготвим сърцата си. Така както Бог би го направил чрез Святия Дух. Нека тази благодат да бъде с нас. Амин. Идете си с мир.